За пореден път децата и учениците от средищните училища на нашата област за пореден път ни показаха, че могат да ни въведат в света на красотата и да ни доставят радост. За пореден път коридорите на нашата институция са изпълнени с много материали, много експонати, изготвени в дейностите по интереси в училищата, средищните училища на област Търговище. Тези дейности се организират по проект, по който работи през тази година образователната система. Мотото на тази изложба е цял ден учим, играем, творим. Удивителни са изработките на сръчните ръце на децата и са впечатляващи най-вече неща, които се изготвят от материали, които ние по навик обикновено изхвърлени или не се вглеждаме в тях. Под техните идеи, под тяхната творческа мисъл, тези материали са оживяли, превърнали се в приказни герои, превърнали се в прекрасни картини и в различни художествени изделия.